Речево балонче 2. Само две прости думи. Това е всичко, от което се нуждаете. И все пак тези две думи имат способността напълно да променят начина, по който хората ви виждат и ви реагират. Тези думи са «искам». Кажете ги с увереност. Кажете ги без колебание. Никога не се страхувайте да изразите това, което наистина искате. Тази малка промяна в комуникацията ви мигновено ви кара да изглеждате по-уверени, надеждни и сигурни в посоката, в която вървите в живота. Но ето къде става още по-интересно. Има две думи, които могат значително да повлияят на начина, по който жените ви реагират. Звучи почти твърде просто, за да се повярва, но повярвайте ми, работи. Останете с мен, защото днес ще ви покажа как една кратка фраза може напълно да промени начина, по който хората възприемат вашата увереност, вашето лидерство и вашата ценност. Тази фраза носи истинско влияние, особено когато е изречена със спокойна увереност и искрено намерение. И най-хубавото е, че не само ще обясня защо работи, ще ви покажа и как точно да я използвате в ежедневни ситуации, за да можете да започнете да виждате резултати веднага. Огън. Но преди да се задълбочим, имам една бърза молба. Ако харесвате това съдържание, отделете малко време, за да харесате видеото и да се абонирате за канала. Може да ви се стори като малко действие, но то помага тези идеи да достигнат до повече хора, които наистина биха могли да се възползват от тях. Като подкрепяте канала, вие също така помагате на повече мъже да открият концепции, които могат да подобрят самочувствието, взаимоотношенията и личностното им развитие. И така, мога ли да разчитам на вашата подкрепа? Страхотно. Да започваме. Лампа. Където повечето мъже грешат. Една от най-големите грешки, които много мъже правят, е да се опитват твърде много да задоволят всички около себе си. Те постоянно поставят предпочитанията на другите хора пред своите. Когато е време да вземат решение, те се колебаят. Когато е време да изразят какво наистина искат, те мълчат. Вероятно сте чували фрази като «каквото искаш е добре» или «не знам». Какво искаш да правиш? Въпреки че тези отговори може да звучат учтиво, те често предават несигурност. Проблемът е, че когато един мъж стане твърде сговорчив, той започва да изглежда нерешителен. Вместо да води взаимодействието, той просто реагира на него, и това рядко се възприема като привлекателно. Скъпоценен камък. Скритата сила на две думи «искам». Ето истината. В момента, в който кажете «искам», енергията ви се променя. Тези думи предават яснота. Те предават цел. Те предават увереност. Най-важното е, че показват, че се чувствате комфортно да изразявате желанията си открито. Това е повече от просто фраза. То е отражение на лидерството. А лидерството е едно от най-привлекателните качества, които един мъж може да демонстрира. Насока. Как да използвате «искам» в ежедневни ситуации? Пример номер 1. Покана да излезете. Повечето мъже казват нещо от рода на «може би можем да се видим някой път, ако си свободен, наклонена черта свободна». Забележете колко несигурно звучи това. Сега го сравнете с «искам да те заведа на вечеря този петък». Усетете разликата. Вие не искате разрешение. Вие поемате инициативата. Изказването звучи спокойно, естествено и уверено. Жените забелязват това веднага и този вид сигурност често създава привличане. Пример номер 2. Започване на разговор. Вместо да разчитате на скучни светски приказки, опитайте се да бъдете по-директни. Кажете, искам да те опозная по-добре. Хайде да пинем кафе някъде тази седмица. Това е честно. Ясно е. И е освежаващо. Вие сте откровени относно намеренията си и това е нещо, което много хора ценят. Автентичността, съчетана с увереност, е невероятно силна. Жените я разпознават почти мигновенно. Речеви балон. Когато вече сте във връзка. Много мъже вярват, че увереността има значение само в началото на една връзка. Това просто не е вярно. Фразата «искам» остава също толкова силна, след като сте заедно. Вместо да казвате «добре съм с каквото и да е» или «ти решаваш», опитайте да кажете «искам да прекарам този уикенд с теб». Нека планираме нещо забавно. Забележете разликата. Вие проявявате истински интерес. Съобщавате, че нейното присъствие е важно за вас. И поемате водещата роля, като създавате план. Тази комбинация от увереност и признателност помага за укрепване на връзките. Балансирайте кантара. Увереността не е арогантност. Това е важно. Да бъдеш уверен не означава да бъдеш настойчив, контролиращ или неуважителен. Начинът, по който казваш думите,
е също толкова важен, колкото самите думи. Ако тя не е на разположение или предложи друга идея, не отговаряй негативно. Просто кажи: няма проблем. Събота би ли била по-подходяща? Това е истинска увереност. Знаеш какво искаш, но си достатъчно гъвкава, за да уважиш нейната ситуация. Жените ценят мъж, който може да изрази желанията си, като същевременно уважава границите. Разсад. Силата на взаимната откритост. Когато общуваш ясно, насърчаваш другите хора да правят същото. Създаваш среда, в която честността се усеща естествена. Не става въпрос само за това да изглеждаш уверен. Става въпрос за изграждане на